Знаете, че сте в самия ковчег погребение? Да, звучи като сценарий на филмов трилър и точно това прави историята на Оливър толкова завладяваща. Това, което започна като привидно обикновен живот, се превърна в лабиринт от предателство, отмъщение, злоупотреба и коварен план, който почти доведе до смъртта му, буквално. Той не просто беше измамен, той беше погребан с истината, но зад този кошмар се крие нещо още по-смущаващо. Студенината на жена използвала цял брак като инструмент за наказание. И всичко това е организирано с съучастието на любовник, който може дори да не знае колко дълбок може да бъде кладенецът на вината. Ще научите мръсните подробности за конспирация, която предизвиква границите на човешкото зло и показва как травмата може да се превърне в движеща сила към справедливост. Ще откриете как, дори в лицето на парализа, на отчаянието и на болката от злоупотреба, физически, емоционални и психологически, възможно е да се изправите отново на краката си. По време на това пътуване истината ще бъде разкрита. Един спасяване. Неочакваното променя хода на историята и това, което изглеждаше като краят, се превръща в отправна точка за дълбока трансформация. Не само за Оливър, но и за всички нас, които се изправяме по свой начин пред собствените си символични ковчези. Пригответе се. Това, което ще прочетете, не е просто история. Това е предупреждение. Жестоко напомняне, че понякога спим до врага, но това е и дъх на надежда, че болката не трябва да бъде последната глава. И така, искате ли да знаете как започна всичко? Първото нещо, което усети, беше миризмата. Микс от необработено дърво, свежи цветя и нещо задушаващо, тежко, сякаш въздухът е изцеден от света. Оливър се опита да раздвижи пръстите си. Нищо опита се да изкрещи, нито едно от двете. Сякаш беше окован в собственото си тяло, жив затворник, но ням и неподвижен, осъден на смърт. Парализа по-жесток, отколкото можете да си представите. Малко по малко съзнанието се върна. А с това и най-гротескното осъзнаване на съществуването му. Той беше в ковчег. Вашият погребение вече беше започнал. Сега само си представете. Вие сте там заобиколен от свещи и шепот, вярвайки, че всичко е кошмар, докато не чуете познати гласове. Не сълзливи, копнежни гласове, викащи за справедливост или скърбящи за загубата, но студен, пресметлив шепот. Тогава Оливър чу, с пълна яснота, съпругата му Сара да шепне на друг мъж. «Готово е», каза тя. «Сега е въпрос на време парите да паднат». Стомахът на Оливър се обърна. Всяка дума беше острие. И ако все още имаше някакво съмнение, че е истинско, името, което каза след това, сложи край на всичко. «Итън, сега сме свободни. Ти и аз». Ужаса да бъдеш погребан жив не беше достатъчен. Реалността там беше по-жестока. Жена му изневеряваше. Не просто с друг мъж, но и с внимателно кроен план да го убие. План, който включва предателство, алчност и перверзна нотка на емоционална студенина. Всичко направено с усмивка, на лицето закуска в леглото и празни обещания за вечна любов. Който мине през нещо подобно, не се връща същият. И колкото и тялото на Оливър да беше парализирано, умът му беше в пламъци. Лавина от спомени избухна в главата му. Подозрителните погледи, мистериозните обаждания, внезапните пътувания на жена му. Всичко вече имаше смисъл, или по-скоро имаше нов и ужасен смисъл. Там, на дъното на този луксозен гроб, сред скъпи цветни корони и драматични представления, се роди друга версия на Оливър, такъв, който вече не се вписва в същата кожа, защото това, което изпитваше, не беше просто страх, беше омраза. Това беше скритото желание за отмъщение, не от импулс, а от нуждата да разкрие какво се крие зад този зловещ театър. И е любопитно колко издръжливи могат да бъдат човешките същества дори и в най-лошите ситуации.
Чувайки приглушения смях на Сара и Итан, Оливър направи нещо, което никой не би очаквал от човек в това състояние. Той се закле да оцелее. Въпреки че тялото му го беше предало, умът му беше жив. И ако беше жив, още можеше да се бие. Това е мястото, където се появява един основен момент за всички нас. Колко често се чувстваме по този начин? Погребан, невидим, заглушен от хора, на които сме вярвали. Може би никога не сте се събуждали в истински ковчег, надяваме се, но какво ще кажете за тази работа, която изсмука всичко от вас и след това го захвърли, сякаш е нищо? Или тази връзка, която изглеждаше като любов, но беше просто манипулация? Животът от време на време копае емоционалните ни гробове, но това не означава, че трябва да останем в тях. Историята на Оливър едва е започнала, но това, което вече ни учи, е силно. Дори когато всичко изглежда изгубено, ние все още можем да слушаме. Наблюдавайте, да се анализира и реагирайте в подходящия момент, но как да реагирате, когато собствената ви жена е готова да ви убие за пари? И още по-лошо, когато това, което мотивира всичко, е дълбок, стар и може би дори оправдан гняв. В следващата глава конспирацията се задълбочава и истината зад смъртоносния план започва да излиза наяве, като труп, който отказва да остане погребан. Ако болката в тялото ви е непоносима, представете си какво е да се справяте с болката, да знаете, че някой, на когото сте имали пълно доверие, който е трябвало да бъде ваш партньор, държи нож в ръката си и е готов да го забие в сърцето ви. Когато Оливър чу думите на Сара и Итан, нещо в него се счупи. Това не беше просто предателство, беше смъртна присъда. Въпросът тогава увисна във въздуха. Защо съпругата на Оливър, жена, която беше негова спътница от години, искаше смъртта му? Отговорът беше по-близо, отколкото си представяше, но щеше да бъде разкрит едва в най-мрачните моменти от възстановяването му. Сара не беше мотивирана само от парите. Тя търсеше отмъщение. Отмъщение за цял живот на болка, малтретиране, мълчаливо унижение и негодувание, култивирано с години. Всичко започна много преди Оливър да разбере, че бракът им бавно затъва. Сара се беше омъжила за Оливър не по любов, а за много по-тъмна цел – отмъщение на семейството му, особено на бащата на Оливър. Тя беше жертва на ужасяващо насилие от мъжа, който трябваше да я защити. Когато беше още малко момиче, бащата на Оливър я унищожи емоционално и физически, и Сара знаеше, че като се омъжи за сина му, тя най-накрая може да си отмъсти. Но това, което изглеждаше като перфектен план, скоро се превърна в кошмар. Тя не разчиташе на факта, че Оливър ще стане различен човек с годините, някой, който ще покаже искрена привързаност и ще се грижи за нея. Любовта на Оливър, макар и истинска, не успя да заличи белезите, оставени върху сърцето на Сара. Да емоционална парализа, което е преживяла през целия си живот, е нещо, от което никога не може да се освободи. И тогава това, което изглеждаше като традиционен брак, криеше заговор от тихи предателства. Сара проектира няколко опити за убийство от Оливър, винаги по фин, студен и пресметнат начин. Първите опити се случиха индиректно. Години наред Оливър беше жертва на злополуки, които се случваха у дома. Сменени лекарства, ястия с вещества, които го разболяваха, грешки в поддръжката на оборудването, което беше на негово разположение. Всичко изглеждаше случайно, докато Оливър не започна да забелязва Мадел. Когато истината най-накрая изплува, тя беше като остро острие, прерязващо надеждата му, че жената, която обича, е добър човек. Но, както при всеки гениален план, манията на Сара да се отърве от Оливър нараства. Искаше нещо по-категорично и така тя измисли последен план. Очевидно естествена смърт по време на пътуване, което щяха да предприемат заедно. Но нещо не се получи според очакванията. Колкото и
да бе манипулирала всички фигури в играта. В желанието й имаше нещо неконтролируемо. Омразата, която изпитваше към семейството на Оливър, беше по-голяма от всичко, което можеше да контролира. И именно тази омраза в крайна сметка я накара да направи окончателния избор. Тя нае Итан, своя любовник, за да й помогне да премахне съпруга си веднъж завинаги и с него най-накрая да я постигне наследство, че така желах. Оливър разбра мащаба на заговора едва когато лежеше в ковчега, слушайки студения тон в думите на Сара. Всеки детайл от сюжета се разкриваше пред очите му. Но най-изненадващо от всичко беше как никога преди не забелязваше знаците, колко сляп беше за всичко, което се случваше в къщата. Понякога най-пагубното предателство не е това, което виждаме да се случва пред очите, а това, което расте бавно в тишина. Историята на Сара и нейното отмъщение се преплита с историите на толкова много хора, които по един или друг начин стават жертви на необходимостта да манипулират другите, за да постигнат собствените си цели. Тогава истинският въпрос е не само какво правят хората, за да получат това, което искат, но до каква степен са готови да унищожат всичко, включително себе си, за да получат това, което вярват, че заслужават. Това е черният път, който Сара избра, без да предполага, че накрая самата тя ще се окаже погълната от собствените си лъжи. Но как ще реагира Оливър на това? Как може да се справи с дълбокото травма? И най-важното, как ще успее да превърне болката си в сила, за да се бори с това, което предстои? В следващата глава ключът към вашето спасение ще се появи неочаквано. Когато Оливър откри истината зад поведението на Сара, той беше изправен пред опустошително разкритие. До този момент той вярваше, че връзката им в сърцето си е обикновен брак, с възходи и падения, но нещо, което може да се поправи. Но това, което той не знаеше, беше, че жена му не само имаше тъмно минало, но също така е била жертва на злоупотреба дълбоко и травматично. Тази злоупотреба не идваше от никой друг, а от собствения баща на Оливър. Сара е израснала в среда, доминирана от страх и болка. Бащата на Оливър, жесток и безскрупулен човек, унищожава детството на Сара по начин, който тя никога не може да преодолее. От ранна възраст тя е била принудена да се занимава с травма на невъобразимо насилие. Нещо, което я беляза не само физически, но дълбоко и незаличимо в душата. Човекът, който трябваше да бъде закрилник, някой, когото тя трябваше да нарича баща, беше точното чудовище, от което трябваше да се страхува. С течение на времето омразата към този мъж нарастваше в Сара, но тя се чувстваше безсилна. Не можех да направя нищо. Докато през целия си живот тя имаше идея, която ще промени всичко. Когато Оливър се появи в живота й, тя видя в него не просто възможен съпруг, но и възможност за това отмъщение, да се омъжи за него, сина на мъжа, който бе унищожил детството й, беше нейният шанс да унищожи всичко, което той защитаваше. Сара искаше повече от справедливост, искаше отмъщение. Следователно, бракът на Сара и Оливър беше фиктивна игра. Заговор, който криеше жестоко и разрушително намерение. Тя не беше омъжена за Оливър от любов, а от горещо желание унищожавам всичко, което баща му отстояваше. Като се присъедини към Оливър, тя вярваше, че по някакъв начин ще отмъсти за болката, която баща му й причини. Но това, което не очакваше, беше, че с годините ще се изгуби в собствената си омраза, емоционална парализа. Това, което чувстваше, се увеличаваше и бракът се превърна за нея в постоянно бойно поле. Оливър на свой ред нямаше представа, че жена му има толкова тъмно минало. За него Сара беше просто жената, за която се беше оженил, тази, с която споделяше мечтите си, моментите на щастие и трудностите си. Той никога не би си представил, че тя живее във вътрешна война, която я поглъща всеки ден. Любовта, която вярваше, че изпитва към него, не беше
Нищо повече от маска, фасада, изградена да скрие желанието за унищожение. И истината излезе наяве по шокиращ начин, точно когато Оливър беше на път да бъде погребан жив. По време на погребението, след като чул студените думи на Сара и Итан, нейният любовник Оливър разбра, че целият му живот е бил една голяма лъжа. Опитите за убийство, дистанцирането на Сара и манипулациите бяха част от сложен план за нейното отмъщение срещу бащата на Оливър. Не й пукаше за него, никога не й пукаше. Той беше само част от дъската на отмъщението, което бе планирала от години. Това разкритие, макар и опустошително, беше от съществено значение за Оливър, за да разбере какво наистина се случва. Той вече не беше просто предаден човек, но и жертва на цикъл от болка и злоупотреба, които идват много преди него. Трябваше да приеме суровата реалност, че жената, която обичаше, не беше тази, която си представяше, и че бракът му се корени в нещо много по-мрачно, отколкото можеше да предвиди. В същото време, историята на Сара е и история на много жертви на насилие, които през целия си живот носят тежестта на миналото си и превръщат тази травма в нещо разрушително. Това, което започва като опит за оцеляване и възстановяване, се превръща в постоянна битка срещу самите призраци. Омраза, негодование и желание за отмъщение, те могат да бъдат толкова мощни, че често се превръщат в единствения начин човек да се почувства жив, дори това да означава да унищожи всичко добро около себе си. Сега Оливър знаеше, че е изправен пред дълбоко наранена жена, но също така знаеше, че собственото му възстановяване няма да включва просто разбиране на случилото се. Трябваше да се справи с травма, причинени от тези разкрития. Но как би могъл да се излекува, когато самата любов на живота му беше конструкция от лъжи и омраза? Отговорът беше далеч, но той знаеше, че е на път да открие нещо още по-шокиращо и по-неочаквано. В края на краищата, дори и в най-мрачните ситуации, винаги има възможност да спасим живота си. И на спасяване Оливър се канеше да започне, но по начин, който никога не би си представил. В онзи момент, когато Оливър вярваше, че е на ръба на края, историята му взе неочакван обрат. Беше изгубен, на дъното на яма, без надежда, чакайки смъртта да го застигне. Да парализа тялото му беше затвор без ключове. Но това, което той не знаеше, беше, че съдбата, винаги непредвидима, все още имаше нещо повече за него. Последен шанс, нещо, което той никога не би си представил, докато светът на Оливър потъва в мрак, отвън неочаквана фигура започва да осъзнава, че предполагаемото погребение е грешка. Ема, племенницата на гробаря, който се погрижи за погребенията в малкия град, където се случи всичко, беше наблизо, когато ковчегът беше затворен. Винаги беше любопитна, наблюдателна и имаше силен инстинкт да забелязва, когато нещо не е наред. Дори след като ковчегът беше погребан, един детайл привлече вниманието й. Начинът, по който мъжете, които бяха участвали в погребението, бързо си тръгнаха, с нервно и почти апатично изражение, сякаш искаха да скрият нещо. Като племенница на гробаря, Ема вече се е занимавала с смъртта на хора в общността и е знаела всички процедури от събуждане до погребение. Нещо обаче изглеждаше не на място. Тя знаеше интуитивно, че не е там. Нещо не беше наред и тя нямаше да се успокои, докато не разбере какво. След като чу няколко шепнешком разговора между служителите на гробището и осъзна, че Оливър не е мъртъв, внезапна идея я накара да действа. Нямаше доказателства, но знаеше, че някой крие нещо много по-голямо от обикновена смърт. Ема реши да проучи сама. Тя проникна в гробището през нощта, когато всички вече бяха у дома. Вече беше сигурна, че нещо не е наред с погребението на Оливър. Въоръжила се със смелост, тя отиде до мястото, където беше поставен ковчегът. И с помощта на острие и много постоянство тя отвори ковчега, само за да намери Оливър, все още жив, но слаб и практически в безсъзнание. Това,
което направи Ема там, беше нещо повече от просто действие за спасяване на живот. Беше спасяване на самото човешко достоинство. Тя не се замисли, той действа импулсивно, без да се интересува от рисковете, и може би в този момент тя беше единствената светлинна точка в живота на Оливер. Единствения фар в морето от измама и предателство. Но пътуването далеч не беше приключило. Това, което направи Ема, беше много повече от това да даде втори шанс за живот на Оливер. Тя го върна от ръба. Беше в толкова отслабено състояние, че едва можеше да повярва в собственото си оцеляване, но не само тялото на Оливер беше парализирано, неговият ум също беше. Имаше много по-голяма тежест, с която трябваше да се изправи. Имаше нужда справедливост и Ема го знаеше. Тя не само го спаси физически, но и беше на път да стане ключът към емоционалното възстановяване на Оливер. Но Ема не беше само жена с смелост и състрадание, тя беше и психолог. И присъствието му щеше да бъде решаващо за възстановяването на Оливер, не само от физическата парализа, но и от всички рани, които носеше душата му. Това, което последва, беше чудо, а за Оливер шанс да пренапише историята си. Без да знае какво точно щеше да се случи, ако не беше Ема, той изпита огромна благодарност за това неочаквано спасяване. Но повече от това, той чувстваше, че по някакъв начин животът му предлага възможност да направи нещата по различен начин, да се бори отново за нещо повече от просто оцеляване. Беше време да започна отново. И там, в сенките на онези дървета, Оливер си даде мълчаливо обещание. Вече нямаше да съм жертва. Той нямаше да се предаде на болката и на травма. Борбата за справедливост той едва започваше и той вече нямаше да бъде пасивен наблюдател на собствения си живот. Историята далеч не беше завършена. И изведнъж Оливер разбра, че има някой на негова страна, някой, който желае да му помогне да се издигне от пепелта. Ема щеше да бъде негов съюзник. Но кой друг би искал да се присъедини към битката? Кой друг знаеше за истинската история, за опита за убийство на Оливер? В следващата глава Ема и Оливер създават мощен съюз, за да разобличат Сара и нейния любовник Итан, и отмъщение накрая се превръща в план на справедливостта. След почти чудотворното спасяване на Оливер започна пътуването към възстановяването. На дъното на ковчега, където беше оставен да умре, имаше нещо повече от ранен човек. Там се събуди борбен дух. Когато Ема го измъкна от гроба и го отведе на безопасно място, облегчението беше незабавно, но и изпълнено с несигурност. Оливер беше жив, но не напълно. Тялото му беше отслабнало и парализа. Това, което чувстваше, беше само една от няколкото рани, които се нуждаеха от изцеление. Най-голямото предизвикателство обаче не беше физическото му състояние. Това беше емоционалният смут, който носеше. Ема знаеше, че той се нуждае от място, където да може да се възстанови безопасно, далеч от любопитни очи, врагове и особено Сара и Итан. Тя го скрива в къщата на доверен приятел, отдалечено място, където никой не би посмял да погледне. Там, сред тихите стени, Оливер можеше да започне да изгражда отново живота си, но спасяването на Оливер не беше само физическо. Ема, освен смела и решителна жена, беше и психолог. Тя разбра, че умът на Оливер е също толкова повреден, колкото и тялото му. Да травма, че е бил погребан жив, разкритията за съпругата и любовницата му и още повече откритието, че целият му живот е бил мрежа от лъжи и манипулации, бяха рани, които не можеха да бъдат пренебрегнати. Първоначално Оливер не искаше да повярва на думите на Ема. Чувстваше се като призрак на себе си, хванат в капан в неотзивчиво тяло, сякаш беше в капан в затвор без решетки. Но Ема знаеше, че ако той наистина иска да се възстанови, трябва да приеме, че изцелението ще бъде дълго и болезнено пътуване. Не само в тялото, но и в душата. Първите дни на възстановяване бяха
най-трудни. Ема, с търпението и съпричастността на своя психолог, знаеше, че Оливър се нуждае от време. Тя се отнесе към него предпазливо, като се съсредоточи първо върху стабилизирането на физическото му състояние. С течение на времето обаче, разговорът неизбежно стига до точката. Как да се справи с ситуацията? Травма да бъдеш предаден, да бъдеш погребан жив и да осъзнаеш, че човекът, на когото си вярвал най-много, жена ти, стои зад всичко това. Сеансите с Ема не приличаха на никое конвенционално лечение. Нямаше бързане. Всеки разговор беше възможност за Оливър да даде отдушник, да даде воля на вихъра от емоции, който го поглъщаше. Тя му помогна да разбере какво чувства, без да го съди и да идентифицира начините, по които се чувства. Злоупотреба, емоционалните и физически чувства от миналото все още влияят върху решенията му. Ема знаеше, че това, от което се нуждае, е не само медицинско лечение, но и нова цел в живота му. Въпреки че това беше бавен процес, всяка малка стъпка на Оливър беше победа. Той започна да й вярва повече, да се отваря малко по малко и с това парализираните му мускули, не само физическите, започнаха да се отпускат. Това, което изглеждаше като живот на безкрайна болка, сега придоби нова перспектива. Всяка дума на Ема, всеки жест на подкрепа му помагаха да си спомни кой всъщност е той. Човек, способен да се бори за справедливост и най-важното за собственото си щастие. Ема, с нейното обучение и опит като психолог, знаеше, че Оливър трябва да разбере, че животът му не е свършил. Той не беше мъжът, за когото го мислеха жена му и нейния любовник. Той не беше безсилна жертва. Той имаше способността да трансформира страданието ви в нещо мощно. Но за да направи това, той ще трябва да приеме болката, да се изправи срещу чувствата си и преди всичко да прости на себе си. По време на този период на възстановяване Ема също изигра ключова роля в подпомагането на Оливър да осъзнае, че пътят на отмъщение не бях единственият, който следваше. Истинското справедливост, посъветва го тя, ще дойде чрез разобличаване на Сара и Итан. Не чрез отмъщение или гняв, а чрез ясни основания на доказателства, действия и помощ от властите. Оливър ще трябва да преоткрие себе си, не като жертва, а като някой, който ще използва болката и страданието, за да създаде нова, по-силна, по-автентична история. Малко по малко Оливър започна да осъзнава, че животът му може да бъде много повече от това, което си представяше. Да, той можеше да контролира отново, не само за вашето тяло, но и за вашата съдба. И с помощта на Ема той разбра това. Вместо да се фокусира върху отмъщение, той трябва да търси справедливост. По-дълъг, по-труден път, но който в крайна сметка ще донесе траен мир. В крайна сметка, възстановяването на Оливър не беше просто възстановяване на парализирано тяло. Ставаше въпрос за преоткриване на вашето достоинство, спасяване на собствената ви идентичност и преди всичко освобождаване от травма и болката от живот, който не е избрал. Сега той беше готов да се изправи пред следващата стъпка – търсенето на справедливост и изложбата на Сара и Итан. Щяха да си платят за това, което направиха. Но най-важното е, че Оливър най-накрая разбра, че истинската победа ще бъде неговото собствено възстановяване и възстановяване на живота му. Сега, когато Оливър се възстановяваше физически и емоционално с подкрепата на Ема, започна нова фаза от неговата борба. Миналото на предателство и манипулация на Сара трябваше да бъде разкрито и Оливър знаеше, че не може да го направи сам. Съпругата му и нейният любовник Итан бяха извършили ужасни престъпления и той беше решен да се увери, че те плащат за всичко, което са направили. Но той не искаше просто отмъщение. Той искаше справедливост, вярно. И това би изисквало нещо повече от обикновен гняв. Това ще изисква интелигентност, планиране и правилната помощ. Тогава Ема, която винаги е имала набито око за най-добрите начини за справяне,
с ситуацията, предложи решаващ съюзник Ной. Ноа беше стар приятел на Оливър, човек, който имаше какво да предложи както по отношение на умения, така и по отношение на готовност да помогне. Но повече от това той имаше дълбоко разбиране за правната система и начина, по който полицията действаше. Ема знаеше, че Оливър ще получи справедливост, че се нуждаеше от толкова много, ще трябва да използва системата стратегически. И затова помощта на Ной би била от съществено значение. Ноа беше частен детектив и въпреки, че беше сравнително нов в града, вече беше намерил много приятели в полицейското управление. Той имаше достъп до ценна информация и знаеше точно как да използва системата, за да получи това, което иска. За него не ставаше дума само за арестуването на Сара и Итан, а за това да се увери, че истината е разкрита по начин, който никой не може да пренебрегне. Планът беше прост, но рискован. Първата част би била да се получи доказателства, неопровержимо доказателство за заговора на Сара и Итан. Това, което Ема и Оливър знаеха, беше, че Сара е започнала да планира смъртта на Оливър много по-рано, отколкото той можеше да си представи. Имаше разговори между нея и Итан, записи и дори някои съобщения, които ясно показваха нивото на предумишленост. Но за Оливър най-важното нещо не беше разкриването на предателството на Сара. Беше да й бъде потърсена отговорност за опита за убийство. Ной предложи да използват технологията в своя полза. Записите биха били от съществено значение. Те биха могли да инсталират дискретни камери в дома на Сара и Итан и да заснемат не само техните разговори за заговора за убийството, но и всякакви други доказателства, които пряко свързват Сара с престъплението. Този подход изискваше много предпазливост и щателно планиране, тъй като всяка грешка можеше да развали всичко, но Оливър беше готов да поеме риска. Докато Ема се фокусира върху това да помогне на Оливър да се възстанови, Ноа започна да се подготвя за операцията. Знаеше, че ще трябва да се намеси местната полиция, но не можеше да й се довери напълно в този момент. Покварата и страхът на Сара бяха големи и тя имаше ресурсите да манипулира всяка ситуация в своя полза. Следователно, планът включваше дискретно и бързо действие, преди Сара да разбере какво се случва. На всяка среща Ема и Ноа обсъждаха следващите стъпки, обменяйки идеи и оценявайки рисковете. Натискът беше силен, но всички бяха отдадени на по-голямата цел – да гарантират, че Сара и Итан ще се изправят пред предизвикателството – справедливост. Но имаше въпрос – как да се гарантира, че полицията няма да се намеси преждевременно, преди да разполагат с достатъчно доказателства, за да уловят Сара, без да оставят място за нейната защита? Как да накараме полицията да действа ефективно, без да компрометира разследването? Ноа предложи, преди да се включат директно властите, да се направи проучване на всяко движение на Сара и Итан. Те ще събират по-задълбочена информация за техните модели на поведение, финансови транзакции и дори свидетелства от хора, които може да са готови да говорят срещу тях. Едно беше ясно. Планът трябваше да бъде прецизен, без място за провал. Следващата стъпка ще бъде стратегически подход. Те щяха да създадат схема, в която Оливър неусетно щеше да проникне в кръга на доверие на Сара и Итан, може би представяйки се за огорчен и разочарован човек, някой, който изглеждаше като лесна мишена за манипулация. Този ход беше от решаващо значение, за да получи повече информация и да даде на Сара увереността, че Оливър най-накрая е сломен, както винаги е искала. За Оливър този момент беше повратна точка. Той знаеше, че прониквайки в кръга на жена си и нейния любовник, се излагаше на още повече предателства, но също така поемаше контрол над собствения си живот по начин, който никога не беше предполагал. Вече нямаше да бъде пасивна жертва. Той си връщаше властта над съдбата си. Работата на Ема като психолог също беше от съществено значение тук.
Тя щеше да му помогне да запази здравия си разум по време на това емоционално наситено пътуване, напътствайки го през взаимодействието му с Сара и Итан. В същото време тя ще помогне на Оливър да се справи с травма, да преживеете отново най-мрачните моменти от живота си. За да се получи всичко, той ще трябва да остане силен, фокусиран и готов да се изправи срещу демоните от миналото по стратегически начин. Сега, с помощта на Ной, Ема и нейното собствено изгарящо желание за справедливост, Оливър знаеше, че е на прав път. Той беше на път да разруши мрежата от лъжи, която Сара и Итан бяха изграждали с години, както и неговото отмъщение. Това не би било просто акт на отмъщение, а пресметнато действие, извършено в рамките на закона. Справедливостта щеше да бъде въздадена и Сара и Итан вече не можеха да крият действията си. С разгръщането на заговора за отмъщение и справедливост, Оливър започва да осъзнава, че възстановяването му няма да бъде просто въпрос на отърваване от враговете му и възстановяване на тялото му. Най-голямото предизвикателство, с което ще се сблъска, ще бъде емоционалната трансформация, през която трябва да премине, за да рестартира живота си. И отново не беше сам. Ема, с уменията си на психолог, стана негов водач в най-трудното пътуване. Не търсенето на външна справедливост, а търсенето на вътрешен мир. Възстановяването на Оливър беше дълбоко белязано от травма, което не се ограничаваше до тялото му. Разбира се, физическото страдание от това да бъде погребан жив и оставен да умре беше непоносимо, но емоционалните щети, които той претърпя, когато разбра за предателствата на жена си и колко много е бил манипулиран през годините, бяха още по-опустошителни. За него чувството, че е емоционално парализиран, беше още по-трудно за понасяне от физическата парализа, която го обездвижи. Той вече не беше човекът, за когото се смяташе. Тя вече не знаеше на кого да вярва и самоличността й беше оформена от болка и загуба. Ема знаеше, че за Оливър лечебният процес няма да бъде линеен. Психологията не беше точна наука. Това беше криволичещ път, изпълнен с възходи и падения, но тя беше посветена да помогне на Оливър да намери баланса отново. Във всяка сесия тя помагаше на Оливър да отвори ума си за възможността за трансформация. Тя го предизвика да постави под въпрос ролята на отмъщение в живота си. И вижте, травма не като бреме, а като възможност за примирение. Започна да си спомня кой всъщност беше, преди да бъде погълнат от болка и разочарование. Тя му помогна да се свърже отново с положителните аспекти на своята личност. Смелостта му, желанието му да се бори, способността му да обича. Но за да направи това, той ще трябва да премине през болезнен процес на себеприемане, където ще трябва да си прости за грешките, направени в миналото, и да се освободи от връзките на парализа, емоционална ситуация, която му попречи да продължи напред. По време на тези моменти на терапия, Ема го накара да осъзнае, че е в момент от живота си, където може да създаде нов път. Животът му, въпреки че е белязан от злоупотреба емоционално и физически, не беше завършено. Напротив, тепърва започваше да се пренаписва. Ема не предполагаше той просто да забрави случилото се, а по-скоро да приеме болката и да я използва като гориво за нова глава. Идеята не беше да продължим напред, сякаш нищо не се е случило, а да трансформираме болката в мъдрост. Оливър в сърцето си чувстваше, че справедливостта и отмъщението срещу Сара и Итан няма да бъдат решението на всичко. Да, той искаше те да платят за действията си, но знаеше, че истинската свобода ще дойде от прошката не за тях, а за него самия. Да простите не означава да забравите или да приемете, а да се освободите от тежестта на гнева и негодуванието, които са ви погълнали. Ема му помогна да разбере, че като прощава, той поема обратно контрола над живота си, вместо да става жертва на сцепление и на злоупотреба, който беше пострадал.
Подкрепата на Ема обаче не се ограничава до терапията. Тя го насърчи да стъпи на краката си не само психически, но и физически. Упражненията, здравословното хранене и практиките на медитация бяха част от план за възстановяване, който Оливър трябваше да следва последователно. Ема го предизвика да практикува благодарност всеки ден, да забелязва малките победи и да приеме, че трансформирането на живота му ще бъде непрекъснат процес, а не еднократно събитие. С течение на времето Оливър започна да забелязва значителни промени във възприятието си за света. Вашето виждане за справедливост стана по-ясно и по-малко фокусирано върху желанието за отмъщение. Той осъзна, че истинската справедливост не се крие в наказанието на Сара и Итан, а във възстановяването на себе си, в способността му да се издигне след най-дълбокия удар. Сега той имаше нова мисия, вече да не разрушава, а да изгради отново живота си с достоинство и цел. Най-голямото предизвикателство от всички беше пред него. Как да се справим с моментите на съмнение, страх и тъга, възникнали, когато той си спомни тъмни времена? Отговорът беше в свързването с себе си, в разбирането, че вече не е сам. Той имаше Ема до себе си и трансформацията, която преживяваше, не беше само за преодоляване на миналото, а за създаване на бъдеще, в което той беше главният герой на собствената си история. В крайна сметка емоционалното пътуване на Оливър беше също толкова решаващо, колкото и неговото търсене справедливост. Ема не беше просто терапевт, а приятелят, който му помогна да погледне навътре в себе си и да осъзнае, че въпреки всичко, той все още е способен да обича, да създава и да живее. Започваше да намира себе си отново. Това, което изглеждаше краят за Оливър, сега се оказа началото на нова ера в живота му. Всеки ден на възстановяване, както физическо, така и емоционално, носеше със себе си нова възможност, нова надежда. Той вече не беше онзи човек, погребан жив, с чувството на предателство и болка, поглъщащи силата му. Не, сега той беше на крака с по-ясен, по-силен ум и със сърце, решено да се изправи срещу това, с което трябваше да се сблъска. Вярно, планът за разобличаване на Сара и Итан, който в началото изглеждаше толкова далечен и рискован, най-накрая беше готов да бъде приложен в действие. И нямаше връщане назад. Оливър не само беше възстановил здравето и сетивата си, но което е по-важно, беше възвърнал себе си. Сега той беше наясно какво трябва да направи и с какво трябва да се изправи. Борбата му вече не беше само за отмъщение, беше за справедливост. Той не искаше да бъде запомнен като жертвата, която беше, а като човека, който въстана, който се бори и победи. Сара и Итан бяха на път да платят за всичко, което бяха направили. Конфронтацията беше неизбежна и чувството на облегчение започваше да обзема Оливър. Не беше просто да се изправиш срещу жена си или любовника си, а да сложиш край на живота на лъжи, манипулация и болка. Вече не се страхуваше от последствията от действията си. Знаеше, че истината трябва да излезе наяве и че това е единственият начин да започне от начало, да пренапише собствената си история. Ема, от негова страна, го подкрепяше в този процес, както винаги го е правила. Знаеше, че момента да се сблъска с Сара и Итан ще бъде един от най-трудните за Оливър, но също така знаеше, че той е готов. Оливър бе достигнал точката, в която не просто се изправяше пред другите, но и пред самия себе си в цялата му сложност, с всички белези и рани, и най-важното, с смелостта да направи следващата стъпка. Беше странно, но това, което Оливър почувства сега, беше усещане облегчение. Той вече не беше в затвор на страх или гняв. Той се беше освободил от тези вериги и най-накрая беше готов да живее живота, който заслужаваше. Болката от предадеността, травмата от почти сигурната смърт и годините на манипулация на Сара бяха на път да се трансформират в нещо силно.
Той вече нямаше да бъде определян от страданието, което претърпя, а от начина, по който се изправи, от смелостта му да въздаде справедливост. Конфронтацията с Сара беше неизбежна и това вече беше внимателно организирано. С доказателствата, събрани от Ноа и помощта на полицията, Сара вече нямаше да може да избяга от истината. Тя и Итън щяха да се изправят пред тежестта на престъпленията си и планът на Оливър най-накрая щеше да придобие желаната от него форма. Нямаше да е лесно. Сара имаше собствени защити, собствена игра на власт и манипулация. Но това, което нямаше, беше силата на мъж, който най-накрая бе открил собствената си истина. Когато Оливър погледна назад към човека, който беше, към грешките, които направи и изборите, които направи, сега той видя различно човешко същество. Човекът вече не беше парализиран от болка или травма. Той беше някой обновен, някой, който се беше научил да си прощава и да използва страданието, за да изгради нещо по-добро. И това, повече от всяко отмъщение, беше това, което наистина имаше значение. Сара щеше да бъде изправена, но това, пред което щеше да се изправи, нямаше да бъде само силата на Оливър, но и неговата смелост да разкрие истината. Да, справедливост щеше да бъде направено не защото искаше да унищожи живота й, а защото тя трябваше да плати за последствията от действията си. Истината, която беше скрита толкова дълго, сега беше на път да излезе наяве, носейки със себе си не само поражението на Сара, но и изкуплението на Оливър. За Ема да види как Оливър достига до тук беше доказателство за истинската човешка сила. Тя му помогна да преодолее това, което изглеждаше невъзможно. Помогна за трансформирането на травмата в сила и болката в мъдрост. Тя не беше просто психолог или приятел. Тя беше компасът, който насочи Оливър обратно към истинската му същност. Знаеше, че процесът не е приключил, но важното беше, че Оливър бе преодолял най-голямото препятствие. Беше готов да продължи напред. И така, последната глава от живота на Оливър беше на път да бъде написана. Вече не като жертва на жестока съдба, а като човек, възкръснал от пепелта и борил се за справедливост. Беше на път да спечели не просто законна победа, а истинска победа над себе си. Сега, след като знаете историята на Оливър, човек, който премина от жертва на жесток заговор до герой на собственото си изкупление, е невъзможно да не размишляваме върху силата на трансформация. Какво се случва, когато сме на дъното? Какво правим, когато сме буквално погребани живи, както физически, така и емоционално? Можем ли да се надигнем и да се борим за това, което ни беше отнето? Истината е, че отговорът се крие във всеки един от нас. Истинската сила не е в способността ни да унищожаваме враговете си, а в това как успяваме да възстановим собствения си живот след загуби и предателства. Това, през което премина Оливър, не е просто приказка за отмъщение, а урок как травма, а емоционална парализа и болката може да бъде преодоляна, когато имаме правилната подкрепа и правилното мислене. Животът на Оливър беше белязан от предателство, но това, което наистина определи историята му, беше как той реши да се справи с нея. Можеше да бъде погълнат от гняв, от болка, но вместо това той търсеше справедливост по по-дълбок начин. И това търсене му донесе ново начало. Сега погледнете собствения си живот. Какви са погребенията, които сте заровили в себе си? Какви травми и болки все още парализират вашите избори, вашите стъпки, вашето бъдеще? И най-важният въпрос – готови ли сте да напишете нова глава, базирана на вярно? Не спасяване на собственото си достоинство и сила, без значение. Колко трудно е било миналото, винаги има възможност за ново начало. Пътуването на Оливър ни напомня, че без значение колко дълбока е бездната, в която падаме, винаги има изход.
И този изход започва с решение да не се оставим да бъдем определени от трудностите, а да ги използваме, за да създадем нещо ново и по-силно, ако и вие търсите сили да преобразите живота си. Абонирайте се за канала и включете известия. Продължете да следвате и да се вдъхновявате от историите за преодоляване, които биха могли, кой знае, да променят възгледа ви за това какво е възможно да се постигне.